Я ничто. Аз искам някакъв да ми дойде да го спукам. Обаче малко по-тихо, защото искам и да чувам какво се случва и в играта. То и аз съм така, ма. Ти идваш ли при мене или? Да, и... Имам ли лав снайпер от тези бавните? Болт. Болт. Bolt action. Да. Това ми е единственото оръжие. Ако искаш някакво оръжие, вместо, дай ми някакво оръжие и аз ти дам снайпер. Обаче трябва да ми харесва. Ами аз ще ти предложа едно, ама ти изобщо няма да го харесаш. Казвай. Не. Да е епик поне, най-малко. Най-малко какво? Да е най-малко епик. Най-малко реар. Аз имам пистолетче, реве. Искаш ли щит? Не, а, да. Бърз райфъл. Задръж си го. Целият твой. Да, знам, той е до кул. А, браво, че се осъзна, Цецо. А? Браво, че се осъзна, Цецо. Аз го знам още от отдавна. О, Какво чакай, ще стой! мислиш? Ту, така се снайпера отгоре, от тука. Само да ми пада някакъв. О! Оцели ли някой? Не. Право. Изгледах си Ти позицията. горе на къщата ли си? Ела при мене, да, горе съм. Не си горе, долу си. Виж аз къде съм. Да, аз съм е тук и без това съм по-скрит. Аре, покачвай се. Аз ей така просто си метна една граната за кеф. Ах, фак. Мятай, чак, стой! Мятай на 152, където е хралупата. Не хралупата, Аре, оновато. тръгвам. Чак, стой! Само последно искам да видя дали ще ми паднат. Чак, стой! Да ги прецакам. Не А, са така. 152, чай. Прецаках ги, за да не могат да идват. Едни на. Чак, стой. На. Да, видях ги на дъсти. Да. Обаче, чакам го да. Чак, стой. Спри. Двама са. Добре, Варе, остави тия букуци. Ако имаш лунчпад, давай. Качвай. Катери. Имаш ли? Не, нямам. Казах, ако имаш. Ако искаш, имам и аптечка. Течки не ми трябва. О, шит! Какво? Не ми харесва. Ми дай по-бързо. А, тия почват да строят. Към нас? Откъде ни Ай, стрелят? не строи, бе, брат. Бягай си. Няма успеш, негър. Ай, там има! Ау! Е, Много не, са! малко ще са. Е, фак! Тъмън ще я да стрелям. О, не, бро. Аз на една ти изхвалих само 6 такова. Май вече наистина трябва да се стегнем и да поеме мишка. Че да завършиме на добри места. Така че трябва да бъдем на място, което има най-малко хора. Аз знам къде е това.
Не винаги е там. Винаги е различно. Не, не на гробището. На друго. Ще ти го покажа. Не, то винаги е различно. Що, смисъл, все пак ще има някой идиот като нас. Опа. Чакай, ще ти го покажа Опа. Мястото. Почти никой не пада там. Само нубове кът нас. Видя ли го? Кое? Виж маркера, само нубовете падат там. Ари и ние да падам, защото малко хора падат там. Да, бе, там има, обаче там ти грешиш много, там има мега много хора, бе, брат. И там има и там има много честове. Да, брат, там са най-добрите. Много честове, толкова честове има, че има често. Даре, аре, сериозно. Ела, не, ето на... Тига, ние ще умрем, то така е. Не, ела... А, скачаме и тука, бе, брат. Къде? Е, тука. Що казваш? Ей, ела, ела, не, е, не, ето. Не, зави, зави, на тука. Тук ли? Да. Добре. Аре. Ти ме нагази. Ела в къщата, в която съм аз. А пък има наистина много тук. А не, майта. Ама къде отиваш ти? Е тука. Аз съм е в тази къща. Ще Аз съм е в тази къща. И ти ли? О, фак, дойде един при нас. Ох, изкара ми я кълите, бе, малумник. Е, лай ми дай някакво оръжие, ако имаш. Нямам. Слизай надолу тогава. А, че не бе. Имам револвер. Чувам един, който стои. Това съм аз. Ла, Бошка, имам оръжие. Чакай, ела тук за тебе. Да. Това ми го дай, защото ми трябва. А, фак, един! Долу! Къде? Долу! Чакай. Долу е на стълбите. Къде бе? Чакай, стой, бягай. Бягай. Къде си? Долу ли си? Сложих сте четели. Стой. Елиминейте ли? Не знам. Търси. Няма. Ау! А, дали? Да, естествено. Бързо идва и спасение. Ще дойдеш, моги. А, той е старо куче, той е старо куче. Само скина му виж. Оооо, това е един от първите скинове, това е на сезон 2 скина. И аз това казвам, втори сезон. Поклон. Аз не... Това си е бая стар играч. Такива хора, където имат скинове... А, рошеви бисквитки, ти реши да той. А, верно ли? Аре с рошеви бисквитки една игра. О, чакай сега, ще топави един приятел. Не почвайте, не почвай веднага. Не почвам. Да добавя един приятел. И аз ще добавя някакъв. Някой. Не, не може вече. То може много добър. Че ви им дали ще приятел. А, той трябва да се види. Добре, аре, дай, почвам. Леди? В Лут Лейк отиваме пак. А то рошо бисквитки... Каква... Я чакай, какво? Това е едно момче от баскетбол, т.е. така Роси. Българин, нали? Брат, още ще стара и ще си взема Зоуи. Зове. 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 Чакай. Зове. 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 Имаш ли стрелката? Не, на следващия тая. Защото съм на 41-ви. А кой е този скин с мечото? С коя? С мечката или лавата. А, не, или лава е розова. Розова, аз съм леко делтонист. Падам си делтонист. Кажи. За кой скин говориш? За един лилав. А, розов. Мечка. Къдъл тим лидър. Не е